В момента ме товарят в контейнера гуми, втора употреба за Конго. Само чернилки тука. А иначе има хубави гуми тук и свърлят. Примерно идва сезона, той маха нищо, че са на 2 месеца летните му гуми. Маха ги, слага зимни, после зимата фърля. Не като в България. Тук как съм се заврял назад с 300 маневри, защото там много, ако не бяха натрупани тия гуми там във ъгъла, щеше да е много лесно. Обаче тук 100 маневри напред-назад, напред-назад, за да го вкарам тук. Иначе оттам е входа, зад това високото пале. Иначе има гуметки. Това и в България би бил добър бизнес. В смисъл, е сега, ако имах палетоносач, примерно, мога си напълна тук 50 гуми за България. Ама, кой се занимава? Иначе е така, по 5 лева, по 10 лева ги даваш, пак си тако. И да си знаем колко върват гумите в България, аз само нови слагам. Ама, иначе е ги тия си почти новия, бати. Съдат това. Игличките. Има и галоши. Ама... Ай...